благодарим на Бог за всички гости, с които благославя църквата ни. Днес между нас са брат Венци, сестра Хриси, които освен със слово, ще ни послужат и с няколко песни, така че ще им дам думата. Алелуя! Благословен да е нашия Господ. Имам един Бог, който много ни обича. Много пъти се убеждаваме в това нещо. И обикновено, като говорим за това, че Бог ни обича, всеки мисли за себе си, но Той обича и човека до теб. Алелуя! Дори този, когото ти най-малко обичаш, Бог е просто толкова различен от нас. Алелуя! Много хубаво да хвалим Бога. Имаме голяма привилегия, докато сме тук на земята, да хвалим нашия Бог и това е нещо, което ще продължи във вечността. Амин. Слава на Тебе, Господи! За твоите пътища към твоя дом минаваш ти през долината на плача. Те я обръщат в място на извори.
Алелуя, слава! Те я обръщат в място на извори. Алелуя! Благословен да е Господ! На небесата, Създател на света, Ти създаде всичко тук за нас. И ангелите пеят за чудния Ти дар. Безкрайна е Твоята любов. Слово из
знание. Алелуя! Без говорене, без думи, без глас. О Господи, о Господи, о Господи, о Алелуя! Достоен си, достоен си да бъдеш свят. Алелуя! Благословен да е нашия Господ! Техниките са много полезни, понякога създават някакви проблеми. Са чули човек как Господ се е оправил без техники преди толкова хиляди години. Множествата са го слушали, слушали жадно и до всички уши е достигало Божието Слово. Алелуя! Ние сме толкова привилегировани днес, защото всеки един от нас разполага с Библията от дома си и всеки лично, чрез Святия Дух, може да има достъп до Божието сърце и откровение. Халелуя! Благодарим на нашия Господ за Неговото Слово. Искам да прочита един пасаж от Словото и да се помолим. Намира се във 2 царе, 23 глава. Ще започнем от 8 стих. Стиховете, върху които ще разсъждаваме, са 11 и 12, но започваме от 8. Сега, в този пасаж са изброени имената на силните Давидови мъже. Това са неговите генерали. Четем. Ето имената на силните мъже, които имаше Давид. Първият беше тахмонецът Йосиф Васевет, главен военачалник. Девети стих. След него беше Елиазар, син на Додо, син на един Ахохиец. 11 стих. И след него беше Сама. Това е третият военачалник. За този трети военачалник искам днес да говорим. Той привлече вниманието ми преди време. Казва се, че е бил син на арареца Агей. Когато филистимците се бяха събрали в Лехи, където имаше частица земя пълна с леща и людите побягнаха от филистимците,
Той застана всред нивата и я защити и порази филистимците. И Господ извърши голямо избавление. Халелуя! Слава на Тебе, Господи! Боже, благодарим Ти за Твоето Слово. Поможи устните ми, Господи. Моля се, Господи, от тях да излиза боговдъхновено Слово и да достига, Господи, жадните сърца и души в името на Исус Христос. Твоето Слово каза, че не само с хляб ще живее човек, но с всяко Слово, което излиза от Божията уста. И ние имаме нужда от това Слово, Господи. И аз се моля да попада на почва, която да дава изобилен плод за Теб. В името на Исус. Амин. Амин. Халелуя. Сега, в този пасаж от 8 стих до края на главата, додолу, четем един списък с 36 мъже, които заедно с Йоав, който беше началник на цялата армия, това е списъка с офицерите или генералите, военачалниците на Давидовата войска. Как попаднаха в този списък? Сега това в днешно време много лесно и широко разпространено да се докопаш до дадена позиция и да имаш връзки. Много по-лесно става. Има една дума типично българска и тя е непреведима на други езици. Шуробаджанащина. И тя показва назначаване на длъжност на едно лице от друго лице, с което са в семейни или някакви близки приятелски взаимоотношения. И от една страна няма лошо, стига човека да има данните и качествата да бъде на тая длъжност. Но много пъти това назначаване е без оглед на качествата на човека. Важното, че ти близък. Това е широко разпространено. Дори и сред църквите може да срещнем такива случаи. Някой се издига в някаква позиция, поне в очите на хората, защото е някакъв на някого. Но няма значение хората в какъв списък да слагат. Важното е Бог в какъв списък ни слага. Важното е какво е влиянието ни в духовната област, в невидимия свят. Всички мъже, изборени в този пасаж, до един, бяха герои. Бяха хора, които вършиха подвизи. Този списък, който прочетахме в Второ царе, има подобен и в Първо летописи, 11 глава. Той е почти същия, с малки изменения. Първо летописи, 11 глава, 10 стих, се казва така. А ето началниците на силните мъже, които имаше Давид, които заедно с целия Израил се подвизаваха с него за царството му. Вижте каква дума се използва. Подвизаваха с него. Какво означава подвизаваха? Корена на думата е подвиг. Това бяха хора, които вършиха значими подвизи и много сериозни победи за Бога. И по този начин влязаха в този списък и в този начин бяха назначени за военачалници и генерали. Давидовата армия беше една от най-успешните, които е имало въобще. Защото беше армия, която са Господ, която Господ използваше начало с Давид. Той се допитваше до Бога. И Божията армия беше непобедима. Алелуя.
всеки един от нас, приемайки Господ, автоматично се вписва в Божията армия. Щем, не щем, ние сме въвлечени в една битка. Така, във Второ царе, пак се връщаме, 23 глава, според превода на Верен. Там се казва така, а след него беше Сама, син на арареца Агей. Филистимците се бяха събрали в един полк. А там имаше една нива пълна с леща и народа побягна от филистимците. Тогава той застана в средата на нивата и я защити и разби филистимците. И Господ извърши голямо избавление. Алелуя! Слава на нашия Господ! Сега, името на нашия герой в нашия превод е написано Сама. Обаче на еврейски не е Сама, а е Шама. Буквално. Много имена, които в нашата Библия, в нашите Библии ги четем с С, на еврейски са с Ш. Има доста много примери. Например, в книгата Йов четем за един от неговите приятели Софар. Но на еврейски е Шофар. И Шофар представлява един дълъг кози животински роб, който се използва за като духов инструмент, за тръбение. В Новия Завет виждаме една жена Сусана в Лука, 8 глава. Но или пък на запад Сузана или Сюзан. На еврейски Шушана и означава роза. И още много примери има. Нашия герой, Шама, има много интересно име и ключа към някакси, поне според мене, към разбиране на това, което той извърши, се съдържа в неговото име. Сега, казва се, че е бил арарец, бил баща му, Агей. Арарец е, това посочва географския произход, защото арарец означава жител на планинските хълмисти места на Юда, а пък Агей означава баща му тържествен, празничен. Много е хубаво баща ти да е настроен винаги тържествено и празнично. Децата ще го усетят винаги. Но името на Шама е много интересно. Проверих няколко речника в интернет и бяха единодушни. Шама означава загуба, означава опустошение, пълно опустошение. Глаголът шамем означава да бъдеш изоставен или опустошен. Направо питам се как някои хора си кръщават децата по този начин. Но както ще посоча няколко примера след това, понякога родителите кръщават децата си на базата на някаква трудна ситуация, през която преминават. Но това не е правилно, защото в името се съдържа така едно пожелание за благословение или нещо, което да те следва в живота. Името е от изключително важно значение. Всеки един от нас е личност и всеки един от нас си има име. И вярвам, че е много важно, особено за християните родители, как се кръщават децата. Аз лично така не мога да разбера някои хора как се кръщават децата просто от някои благозвучие. Например, знам някои хора кръстили са си детето момиченци Езавел. Сега при условие, че в Библията това е една жена, която се противи на Божиите планове, на Божия народ. И в Новия и в Стария Завет
Сега, то не е Изабел точно, благозвучно Изабел, нали? Но това е същата личност, нали? Звучи по-така Изабел, някакси по-западно, но трябва да знаем какво означава името. Защото, както ще прочетем след малко, много често каквото името ти, так, на практика такъв си и ти. Макар че не винаги. Сега, например, моята баба от към баща ми се казваше Надежда. Надежда обаче, това е един от най-песимистичните хора, които познавам. Много черногледа, винаги очаква лошо да се случи, пък как се е кръстили Надежда. Има една така сериозно разминаване. Каква е ролята на името в живота ни? Сега, Откровение, 2 глава, 17 стих. Вижте, какво се казва, има там много хубаво обещание. Откровение 2:17. Който има ухо, нека да слуша какво говори Духът към църквите. На този, който победи, ще дам от скритата манна, ще му дам и бяло камъче и на камъчето ново име написано, което никой не познава, освен онзи, който го получава. Вот това обещание е дадено от Святия Дух към църквата. На този, който победи, ще дам. Какво ще даде? Ново име написано. Ако се замислим, що за награда е това? Представете ли си, отделил си примерно 10 години от живота си, да заспечелиш някаква дисциплина, да станеш шампион, олимпийски шампион или световен, и отиваш накрая да спечелиш голямата награда и ти дават ново име. Ти, що за награда е това име? Дай ми парата. Дай нещо да почувствам, да усетя. Всеки иска материалното. Ново име. Обаче, вижте, ако Господ реши това за важно, да ни даде ново име, то наистина е така. Ние много пъти не разбираме Бога. Новото име е една нова идентичност. Старото ти, всичко, което е свързано с твоите провали, неуспехи, ще бъде заличено и ти ще имаш нова идентичност в Исус. Алелуя. И това е чудесно. Алелуя. С други думи, има значение името. Например, не е случайно името, предполагам, че сте го чували, Исус Христос, нашия Господ. Амин. Филипяни 2 глава 9 стих казва: Затова и Бог го превъзвиши и му подари името, което е над всяко друго име. Амин. Апостол Павел казва, че Исус Христос е името, което е над всяко друго име. Няма такова. Амин. И в това име имаме спасение, имаме благословение. Алелуя. В Исаия, алелуя, наистина е така, 62 глава, 2 стих, четем следното. Народите ще видят правдата ти и всичките царе славата ти. И ти ще се наречеш с ново име, което устата на Господ ще изрече. Тук виждаме, че в Исаия имаме обещание за ново име и затова отново се връщаме в Откровение, 3 глава, 12 стих. Тук обаче има условие. Откровение 3:12. Който победи. Значи, за да имаш онова, което следва, трябва да си от онези, които ще победят. Амин. Какво се казва? Ще го направя стълб в храма на моя Бог, откъдето няма вече да излезе вън. И ще напиша на него името на моя Бог. Алелуя. Това е чудесно. Господ ще напише името си на онези, които победят, които стоят до край. И името на града на моя Бог.
новият Иерусалим, който слиза от небето, от моя Бог. Ще запиша и моето ново име. Алелуя, това е чудесно. Господ ще запише името си на онези, които го обичат, на сърцата им, и то ще бъде записано завинаги. Амин. Алелуя. Затова заслужава се да устоим до край и да победим. Така, в Стария Завет, книгата Първо царе, четем за жената Авигея, която проси милост от Давид. Това е Първо царе, 25 глава, 25 стих. Тя казва така: моля, нека господарят ми не обръща никакво внимание на този злонрав човек Навал, защото каквото е името му, такъв е и той. Навал е името му и безумие обитава в него. На еврейски Навал означава безумен. Меко казано, преведено безумен, с други думи глупак или простак. Представяте ли си как са кръстили детето си? И тя казва така: каквото е името му, такъв е и той. Вярно ли е той нещо? Каквото името му е, такъв е и той. В много отношения ще видим няколко примера. Например, отнася ли се това за нашия Господ Исус Христос? Исус на еврейски, Йешуа, означава спасител, или по-буквално Господ, който спасява. Амин. Така че тук всички може да потвърдим: каквото е името му, такъв е и той. Амин. Нашия Господ е спасител. Той нас спасява от греховете ни. Той е умилостивение за нашите грехове, и не само за нашите, но и за греховете на целия свят. Алелуя. Единственото спасение е в него. Алелуя. В Евангелието на Марк, 16 глава, Исус обещава на своите ученици, 16 глава, 17 стих: и тези знамения ще придружават повярвалите в Мое име. Бесове ще изгонват, нови езици ще говорят, змии ще хващат, а ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди. На болни ще възлагат ръце и те ще оздравяват. Петър решава да го приложи това на практика, и в Деяния 3:6 виждаме: но Петър рече: сребро и злато аз нямам, но каквото имам, това ти давам. В името на Исус Христос, Назарянина, стани и ходи. И той стана. И аз вярвам, че имаше огромно значение какво име използва Петър. Той каза: в името на Исус Христос. Той не каза някое друго име. Ако беше казал в името на Иван или Стоян, нямаше да има никакъв ефект. Ако беше казал в името на Мохамед или Буда, макар че тогава още няма Мохамед, но нямаше да има никакъв ефект. Исус Христос е името, в което има изцеление, има освобождение, има спасение. Името, което е над всяко друго име. Амин. Халелуя. Добре, как е наречен Божия враг в Библията? В Стария Завет е разкрит като Сатана. Сатана означава враг, а в Новия Завет е разкрит като дявол. Думата дявол на гръцки буквално означава клеветник. Някой, който злепоставя друг човек, който очерня характера му. И в Откровение 12:10 четем следното: защото се свали клеветникът на нашите братя, който ги клевети денем и нощем пред нашия Бог. Каквото е името му, такъв е и той. Исус Христос каза, че е дявол, клеветник. И той наистина клевети денем и нощем пред нашия Бог. Има значение името, има значение как се кръщаваме децата. Амин. Между другото, моите родители, тя майка ми вече премина, но те не са били вярващи. Когато са ме кръстили, Венелин.
Интересно, че на еврейски Бен Ели означава Божий син. И аз съм първия в рода, който се обръща към Бога. Някакси си, без да знаят, са ме кръстили, че ще бъда син на Бога. Алелуя! Слава на нашия Господ! Нашите дечица Симонка и Данаил. Данаил е един прекрасен Божий мъж, Божий пророк и много, много хубав пример. А Симона означава послушание. Макар, че като те гледаме с моята жена, молим се да бъде, нали? Защото тя е толкова палава. Но амин, да бъде послушание на нас и на Господа. Брати, много кротичък, ама тя... Но благодаря на Бога за прекрасните деца. Те са Божии чудеса. Божии чудеса са децата. Слава на Бога. Алелуя. Добре. Още два примера, може би. Битие 35 глава, 16 стих до 18. След това тръгнаха от Витил, а като стигнаха близо до Ефрат, Рахил роди и много се мъчеше при раждането си. А като се мъчеше, роди бабата и рече, не бой се, защото имаш още един син. А като предаваше душа, защото тя умря, Рахил го наименува Венони, а баща му го нарече Вениамин. Рахил се мъчеше ужасно и тя го кръсти Венони, което означава син на скръпта ми. Бащата обаче Яков не беше съгласен да даде такова име на детето си и го промени на Вениамин, което означава син на десница. Амин. Алелуя. Не бива да обричаме децата си на нещо, което нас е тормозило и да бъде като сянка през целия живот. Син на скръп. В Първо Летописи, 4 глава, 9-10 стих, има също един хубав пример. Първо Летописи, 4-9-10. Там се казва така: Аявис беше най-много почитан между братята си и майка му го нарече Явис, като думаше, понеже го родих в скръп. Явис означава скръп, беда. Или причиняващ скръп. Но какво се казва следващия стих? И Явис призова Израилевия Бог, казвайки, дано действително да ме благословиш и дано разшириш пределите ми и ръката ти да бъде с мене и да ме пазиш от зло, за да нямам скръп. И Бог му даре това, което поиска. Алелуя! Виждате ли, даже името да ти е проблемно, има изход. И този изход се нарича Бог. Когато призовем Бог, Той дава изход. И Той може да обърне името ти в победа. Така. И така, връщаме се към нашия герой Шама. Шама, чието име, както казахме, означава загуба, опустошение, пълно изоставяне. Това може да означава провал, неуспех и това може да е като някаква сянка, която те преследва в живота ти. Може би сте имали такива моменти, може би някой от вас има такова усещане. Тък му постигнат нещо, изведнъж бум, идва провал, идва неуспех, отново са, започваш отначало, почваш да градиш нещо и отново неуспех. И Шама беше като един, който много често идваше загуба, опустошение в живота му. Как такъв човек изведнъж извоюва такава драматична победа и как този човек от един, който постоянно търпи загуба и провал, изведнъж се превърна в човек, чрез който Бог извърши голямо избавление за своя народ. Ще намерим отговора. Алелуя. Сега. Само две изречения са записани за него, обаче
Вижте само, какво се каза. Представете си, аз обичам се представям на мястото на героите в Библията, за които четим, за да можем така по-реално да си представим в каква ситуация са намирали. Когато Шама излиза срещу филистимците, той не е бил сам. Излиза с другарите си. Те са били заедно в обучение, в битка, хранили са заедно. В началото са били ентусиазирани. Слава на Бога, излизаме напред, ще победим. И давайте смело напред. Обаче, когато съзират врага пред себе си, какво се казва? И людите побягнаха от филистимците. И Шама остана сам на полето. Случвало ли се да бъдете изоставени от хората, на които сте имали доверие? От свои близки приятели. Тръгвате заедно за някаква кауза, да правим нещо за Бога и изведнъж се оглеждаш и си сам. Какво правиш в такъв момент? Някои хора също се обръщат и казват, абсурдно е сам да успея. Обаче Шама остана. Това беше много необичайно. Представете си, срещу него имаше един полк от войници. И той застанал там на това поле с леща. Лещата е едно растение, което около една-две педи от земята. Много добре го виждаха, не беше скрит зад високи храсти. Представете ли си как е изглеждал в очите на филистимците? Като самоубиец. Те са въоръжени до зъби, не бяха деца срещу Шама. И когато отидаха при него, те не си наведаха главите, за да ги посече. Но той не се оплаши. И представете ли си, върви тази армия, всички се разбягват и срещу тях един човек стои там в полето. На какво се надява този човек? Той е откачен ли? Какво му става? Вероятно, дявола се е възползвал и отишъл на ухото му, на Шама, и е казал, ти толкова пъти загуба, опустошение, изоставяне, както виждаш сега, пак си изоставен. Мислиш, че нещо ще стане различно ли? Ще те посекат и си до тука. Но той остана там. Може би усещаше напрежение, може би се препотяваше. Какво го задържа там на полето? На какво се надяваше този човек? Алелуя! Слава на Господа! Държейки здраво оръжието, гледа към врага и аз вярвам, че тихо е шепнал молитва към Бога. Приятелите му избягаха, но той не побърза да бяга. В Исаия 28 глава, 16 стих, вижте какво се казва. Затова така казва Господ Йехова. Ето полагам в Сион камък за основа, камък отбран, скъпоценен, края гален за твърда основа. Който вярва в него, няма да бърза да бяга. Амин. Който вярва в този скъпоценен камък, за който говорихме, че има името над всяко друго име. Исус Христос. Няма да бърза да бяга. Да, проблема беше много сериозен. Срещу него идваха хора, които бяха готови да го убият, без да се замислят. Но той не побърза да бяга. Какво се случва, когато навърхлетят проблеми от различен характер? Каква е първата ни реакция? Бягство или с вяра в нашия Господ? Стоим там и уповаваме на Него да не избави. Алелуя! Сега, връщаме се към Откровение 3.12. Който победи, ще напиша на него името на моя Бог и името на града
на моя Бог. Нов Йерусалим, който слиза от небето, от моя Бог, ще напиша и моето ново име. Тук се казва, че Бог ще напише името на града на моя Бог. Но не се казва кое е името. За сметка на това, Езекиил 48 глава, 35 стих, ни дава отговор. Последната глава на книгата Езекиил, последния стих, последните думи. Какво четем? И от оня ден. Алелуя. Името на града ще бъде Йехова Шама. Йехова Шама, което означава Господ е там. Интересно. Като прибавим Йехова до Шама, какво става с загубата? Какво става с опустошението? Какво става с провала, безплодието? Изчезва. Защото Господ е там. Амин. Нека да добавим Господ към името си, към своята самоличност, в живота си, в семейството си, в работата си, да добавим нашия Господ. И халелуя! Победа без Господ няма. Така че името може да, каквото и да означава твоето име, може да е най-големия провал, най-голямата нула. Твоето име може да означава 10 нули, но като пред тях сложим една единица, изведнъж придобиваш стойност. Алелуя! Слава на Господа! Присъствието на Господа променя всичко. Амин! И сега вижте, Шама на полето е сам. Филистимците са много. Шама, видимо, изглеждаше сам, но Бог беше с него. Филистимците бяха много, обаче бяха без Бог. И какво се получава? Получава се, че най-голямото число, което може да си измисли човек на света, без Бог е по-малко от най-малкото число плюс Бог. Най-малкото число е едно. Ти си сам. Обаче плюс Бог, алелуя, става нещо различно. Виждате ли Божията математика каква е? Така че ако ти искаш да си голямо число, прибави се към Бог. Съедини се с Него и ще бъдеш голямо число. Алелуя. Ако греховете ти са много, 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 колкото и да са много, когато прибавиш Бог към своята идентичност, те се анулират. Голямото зануляване. Виждате ли, името на Явис означаваше скръп, когато се, обаче той се обърна към Господ и го добави в живота си и той имаше победа в живота си. И така, по същия начин и Шама. В 12 стих четем. Той, Шама, застана всред нивата и я защити и порази филистимците и Господ извърши голямо избавление. Шама беше там, той застана всред нивата, но се казва, че Господ извърши голямо избавление. Как така, нали? Шама са би. Но вижте, Господ чрез този човек извърши голямо избавление. Амин. Алелуя. Така че виждаме Шама плюс Господ равно на победа. Амин. Сега, къде се състоя тази битка? Много интересно. Четем във 2 царе 23 глава 11 стих. Когато филистимците се бяха събрали в Лехии. Говори ли ви нещо този град Лехии? На същото това място
около 150 години преди битката на Шама с филистимците, се беше случила една друга битка. Това го четем в книгата Съдии, 15 глава, стихове 14 и 15. Четем за Самсон. Когато дойде в Лехи, филистимците го посрещнаха с възклицание, а Господният дух дойде с сила на него. Амин. И въжетата, които бяха на мишците му, станаха като лен, прегорен с огън. И връзките му, като чили, се разтопиха от ръцете му и като намери оселова челюст, още прясна, протегна ръката си, та я взе и уби с нея 1000 мъже. Как успя Самсон да убие 1000 мъже? Господният дух дойде със сила на него. Как Самсон постигна победа? Виждаме, че Самсон плюс Господният дух равно на победа. Виждаме в същото място, Лехи, Шама плюс Господният дух победа. Амин. Господ, Йехова Шама, Господ присъства. Алелуя! Ние имаме нужда от присъствието на Господа ежедневно в живота си, ежечасно, постоянно присъствието на Господа. Без присъствието на Господа не можем да очакваме победа, не може да очакваме промяна в живота си, не може да очакваме някакъв изход да дойде. Със свои усилия не става. Но присъствието на Господа променя нещата. Амин. Алелуя! Алелуя. Добре, има още нещо. Какво трябваше да защити Шама? Това беше парцел земя, на който беше посадена леща. Лещата не е толкова значима и скъпа култура. Не е примерно като, да речем, пшеницата, от която се прави хляб. Нали, хората масово в света се хранят с хляб. Може и без леща. На това място нямаше жилища, нямаше хора, които да пазиш. Примерно жена, деца, нямаше едър рогат добитък, примерно, а просто леща. Ще кажеш, какво толкова, нали? Аре, сега ще отстъпям, а другия път, като се върна, както в една друга битка имаше, заканиха се... Давидовите войници, никъде се върнем, ще видите какво ще стане. Това е в Първо летописи, 11 глава. Но, виждате ли, може да си постигнал нещо малко в живота, нека да го ценим и да не отстъпваме територията на врага. Амин. Важно е, мъничко може да е, но то Господ ти го е дал това нещо. Ма тя е само земя с леща. Слава на Бога! Следващия път може да е нещо друго. Нека да ценим това, което Господ ни е дал и да го пазим. Амин. Шама остана там и защити парцела, който всъщност Господ им беше дал. Амин. Алелуя. Добре. Сега на теория звучи някакси много лесно. Ами... да се свържеш с Бога, да го добавиш, да се хванеш за Него, но какво по-конкретно трябва да направиш? Как по-точно да стане тая победа в живота ти? Искам да отидем в Евреи 11 глава, където има един друг списък. Списъка, с който започнахме днес, във Второ царе, описва едни мъже, които бяха герои, които вършиха подвизи на бойното поле. Всеки един от тях се беше доказал на бойното поле. Тук в Евреи 11 глава има един друг списък с герои. И това са герои на вяра. Сред тях има и жени. Сред тях не са задължително да има само военни така мъже. Може да има домакини, майки, може да има деца, юноши. Но това бяха герои на вяра. Амин. Халелуя. И отиваме в Евреи 11 глава, 33 стих. И виждаме как те побеждаваха.
които с вяра побеждаваха царства. Може ли 32 стих? Вижте. И какво повече да кажа, защото не ще ми стигне време да приказвам за Гедеон, враг Самсон. Преди малко го споменахме. Евтай за Давид, Самуил и пророците. Списъка е много голям. Тук е включен и Самсон. Давид също, който беше начело на армията. Как те печелиха победи за Бога? Следващия стих. С вяра побеждаваха царства. Затваряха устата на лъвовите. Следващия стих, 34. Угасваха силата на огъня. Избягваха острието на ножа или на меча, буквално. Оздравяваха от болести. Ставаха силни във война. Обръщаха в бяг чужди войски. Халелуя! Как? С вяра. С вяра избягваха острието на меча. Шама беше застанал срещу хора, които те нямаха сурвакници срещу него, а остриета на оръжия. Той избягваше тия остриета с вяра. Амин. С вяра беше станал силен в тая битка и с вяра обърна в бяг чуждата войска. Алелуя. С вяра. С вяра. Без вяра не е възможно да угодим на Бога. Без вяра не е възможно да спечелим битка. Какво е вярата? Да се доверим на нашия Бог, че Той е верен, че Той ще бъде до нас. Амин. Виждате ли, Той гледаше с вяра. И Той видя нещо, което другите не можаха да видят. Всички Негови приятели, те бяха вярващи. Те познаваха Израилевия Бог. Те също си имаха своите преживявания. Също имаха своите битки. Но в този случай, в тази ситуация, те виждаха всичко, което виждаха, бяха само враговете, страшните филистимски войници, всичко, което виждаха и побягнаха. Но Шама виждаше нещо друго. Той виждаше своя Бог, който беше до него. Амин. И с вяра той победи. Халелуя. Така че благодарим на нашия Господ, че е до нас, че ни обича и че чрез вяра може да получим всичко онова, което Той има за нас. Вижте какво се казва. Оздравяваха от болести. Може би имаш битка в тази област, може битката да ти в финансова област, може да е в битката ти за душата на някой човек. Бог е верен. Трябва да му се доверим и да чакаме на Него. И да не гледаме на филистимските войски, но да гледаме на Него. Амин. Халелуя. И нека да добавим Господ към името си. Халелуя. Идва пълна промяна. Йехова Шама. Служете Йехова до своето име и присъствието на Бога ще промени всичко. Халелуя. Благодарим на нашия Господ. Амин. Слава на Тебе, Господи. Благодаря Ти, Боже, за тази църква, за събранието тук, Господи. Благодаря Ти, че обичаш всеки един от нас толкова силно. Благодаря Ти, Господи, че не си безучастен наблюдател на живота ни, Господи, но Ти с удоволствие помагаш, идваш да благославяш, Господи, идваш да избавяш и Ти се удоволстваш в това, Господи, да бъдеш до нас, халелуя, като един любящ татко, халелуя. Благодарим Ти, Господи, в името на Исус. Моля Ти да посрещнеш всяка нужда, Господи. Моля Ти, Господи, да изцеляваш болестите на всеки в събранието, Господи. На онези, които слушат Словото, Господи, нека да го приемат за себе си с вяра. В името на Исус и то да даде плод в живота им. Амин. Алелуя. Бъдете благословени. Благодарим за Словото. Благодарим, че ни посетихте. Искате ли да се помолим за брат Венци, за тяхното семейство, за децата им? Нека да се изправим. Господи, благодарим Ти за Словото, което чухме. Наистина, Господи Боже, ние имаме нужда от Тебе. Ние имаме нужда от Твоето име пред нашето, за да бъдем повече от победители. За да успеем във всяка една ситуация. И аз Ти моля, дай ни вяра, с която да
да поставим Тебе пред нас и ние да Те следваме. Благодарим Ти за Словото, благодарим Ти за брата, благодарим Ти за неговото семейство и Те молим Ти да бъдеш с тях през всеки един миг от живота им, да им помагаш на тях, на децата им. Давай им, Господи Боже, мъдрост как да ги възпитават и учат, Господи Боже, благославяй ги във всеки един аспект от живота им и бъди с тях. В името на Исус. Амин. Благодарим на Бога, ще хвалим Господа с песен по времето, на която ще съберем и дискус за нуждите на църквата. Песента е 637. И то ни дава мир, покой и добрини. Нашите богослужения са в сряда и петък от 18:30 и в неделя от 10 часа. Ние с младежите след малко заминаваме на един лагер на палатки. Може да се молите за нас, може да се молите за брат Янчо, който е в отпуск. И наистина Господ да бъде винаги с нас и пред нас. Може да се изправим, да завършим с една последна молитва и аз ще помоля брат Веско Байчев да ни води в тази молитва.